Здравейте, аз съм адвокат Десислава Джебарова и в това видео ще ви разясня накратко основните разлики между двата способа за постигане на развод, именно развод по взаимно съгласие и развод по исков ред. Първата и най-съществена разлика е, че само при развод по взаимно съгласие съпрузите имат възможност по доброволен път да уредят отношенията помежду си след приключване на брака. Единствено при развод по взаимно съгласие родителите имат възможност да уговорят съвместно упражняване на родителските права по отношение на своите деца. Т.е. те ще продължават да вземат общи и съвместни решения, които касаят децата им. В този случай е възможно детето или децата да продължат да растат в една среда, която в максимална степен наподобява семейната, с оглед на избягване на отчуждението между родител и дете. Например, родителите могат да се уговорят детето или децата да живеят една седмица при единия, на следващата при другия родител. Ако разводът е по исков ред и страните не постигнат споразумение по време на делото, не е възможно съвместно упражняване на родителските права. В този случай съдът ги предоставя на майката или на бащата. Също така съдът определя режим на лични отношения на родителя, който не упражнява родителските права с детето. Обикновено времето, което се определя, е крайно недостатъчно за запазване на връзката помежду им. Други съществени разлики между двата способа за развод са, че развода по исков ред е един сравнително усложнен и продължителен съдебен процес, който е свързан с много негативни емоции и по-високи разходи за страните. Ако имате нужда от повече информация или съдействие, може да се обърнете към нашата кантора.